60-годишен мъж от Занзибар оре картофена нива, оре с магаре и язди магаре и кара ски в Родопите. А като дете на родния си остров е тренирал волейбол със своя, забележете, съученик, легендата Фреди Меркюри. С Мустафа Насър ще ни запознаят Цветан Симеонов и Антон Марчев. Идва тука 85 година на сега. Ето, колко хубаво, хубаво сняг, хубаво приятел. Този елегантен скиор, който хвали България и се спуска по заснежените склонове на планините й, е пропътувал хиляди километри, за да щракне ски автоматите на Пампол. Когато попаднал за първи път тук, бил далеч от романтиката. Разсъждавал хладно, прозаично и меркантилно. Каза, хайде бе, кара ски. Къде е по-малко пари? Гледа, казвам, по-добре на майка Шиде. България, Помпорово. Още няколко пъти занзибарският скиор отскачал до България преди да открие своята Веси. Двамата помнят различни истории за мълнията, която ги треснала в една мразовита вечер. Тогава тя била сервитьорка, а той очаквал просто да му сервира. Поне в началото. Почна да се базика с мене и така се запознахме. Всъщност той продължи с неговите си базици и накрая вече почна една чашка винце, втора чашка винце и вече се интегрирахме и стеснихме дистанцията. Едно човека вънка идва, бой, шамаре на жена, на всички само гледа. Аз това съм го забравила даже. Да, това точно тогава беше, наистина. Разказвай, той за нас ще Аз тръгваме и каза, ей, идиот! Кога пипа това жена, аз не ти има бой. Всички каза, стига бе, Наса. Това мъж жена бе. След тази случка, тя била негова завинаги. Той това и чакал. Допълнително е размекнал, след като й разказал, че с друг именит занзибарец си играели като деца в махалата. За Фреди Меркюри си спомня като за по-голямо другарче от волейболния отбор. Докато другите тренирали, той подрънквал на някакво старо пияно в залата. Наса се дразнал, но не смел да му скочи, защото Фреди бил с 3 години по-голям, съответно и по-снажен. Освен това не можел да забрави една особеност на племето, към което принадлежал бъдещият вокал на Куин. Неговите хора имали лошия навик да окачват мъртъвците по дърветата за храна на хищните птици. Да, Фреди Меркюри. Това не е първи... Това казвам Фарук Булсара. Булсара. После Фарук, няма Фарук, Фреди Булсара. После казвам Фреди Меркюри. Разбрали? Аз кога учи Занзибар, аз как е плей? Играя волейбол на Фреди Меркюри. Има снимка, къде не знам. Занзибарецът от Чепеларе не пропуска случай да подскаже, че Фреди не е единственият музикално надарен на Африканския остров. Той е научил родопската дама на сърцето си да пее една песен на суахили. Когато се убедил, че текстът е разучен правилно, започнали да я изпълняват в дует. Тази песен звучи лирично, чак лежерно. В действителност обаче описва една тъжна история за несподелена любов. Беден млад африканец се влюбва в точно толкова млада, но богата мома. Това е либретото. Оттам нататък двамата в подробности се жалват как са щяли да се вземат, ако финикийците не са измислили парите. Пари. Бабо, здрасти! Как си, то мой родопски бабо, виж? Занзибарецът прави отчаяни опити да научи и тъщата на различен от родопския диалект. Не разбирам малко английски. Много лошо. Сега разбирам малко. Здрасти, как си? Разбирам какво малко. Може? Вече разбирам. Какво може? Каза. Много малко. Каза какво? Welcome. Hello. How are you? Схващанията за функцията на мъжа и жената в семейството са тема на разговор през няколко вечери. В Чепеларе Мустафа Насър възприял тезата, че жената е най-добрият приятел на коня и магарето в къщната работа. Тук в България има много хора, кога има жена, не искам работа. Само жена работи. Без мой дядо работи всеки ден. Жена почивка много. А ти?
Ти работиш ли всеки ден? Аз Жена, как ще работи той? какво бе? До голяма степен и той е на същия принцип. Прежива жена, аз защо трябва да работя? Понякога номерът с работливата невеста не минава. Тогава Наса се хвърля да помага на любимия си тъст. Наса вече живее с дълбокото убеждение, че е зет мечта. Той не може да се нахвали от своя дядо, а дядо му твърди, че дори не е мечтал за такъв зет. Мой дядо каза, аз съм перфектно зет. През лятото ходим с него, събираме дърва за джипа, ги дърпаме, караме, режим, после ги цепи, нарежда. Полека свикна с нещата, нали, слага по вадите картофи, слага тор. Има коне. Да, Казвам, коня, весела. кога орем нивата, кога ги вадим картофите пак с кон. И просто той е чист родопчанин вече. Не мога да кажем, че е англичанин. Дур. Какво разправяш на коня? Казвам дур, бр. То спрачка. Когато не оре, не съди и не пее, занзибарският зет готви. Просто класика. Много яде люто той. Мале, не знам как ми се отразява на него, обаче ме почва така да ме сърбат ушите. Тук ама обичам люто и аз ям. Чеша и продължавам да гълтам. Кой обичам люти, кой не обичам люти? Занзибарецът полиглот постепенно е започнал да прави сравнителен анализ на родопския и суахили. Суфра. Суахили, суфрия. Шини, суахили, шиния. Тумба, суахили, тумбо. Наса неусетно стигнал до извода как е изградил своя тумбо. Анализът му сочи, че това е станало с много качамак и с юнашка ракия, за която го убедили, че не е еретично да се пие от сравнително ранно утро. Няма проблем. Яде и качамак, малко ракия и добре. Всеки вечер, Наса и аз пием ракия. Няма как. Аз съм родопски човека. Nashindwana malisina wengekuwa malaika. Ча-ча-ча.